hold on if you want to, but you know I'm gonna let you go. Ain't nobody there to talk to, nobody's at home in this hot night. If only you could see the bright side of waking up and being alone. Реч, скочта. Аз съм Шоршоти и това е Browser Games епизод на някой си. Едно в Copenimals и друг в Шотко BG, защото ще ги кача и в двата канала този бит. Така. Днес ще играем Sime Laboratory 2 тук при мене. Game Duchess BG. Така, цъкна плей. Няма да е със звук, такъв. Но предпочитам да е звук, че ме дразни много. Слайма пада. И може да играем с WSD или с стрелците, с двете може, окей. Така. Джъмпаме с това. Това е самия туториал. Мисля, че самия слайм може да ходи по стените, което го прави така интересна тази игра. Ето как може да се пускаш надолу. Като цъкнеш надолу, то се смалява. Много яка игра. Много ме радва. И е абсолютно рандом дженерейтната, което е още по-яко. Тебе кеф ли ти играта? Много яка мене. Така, излизаме. И минах ни първото ниво. Хора, искам да кажа нещо. Имам YouTube channel, VBox channel, Game Duchess, и в него ще качвам не на геймплея, на туториали. Ще го има в описанието, да ми изгледа туториала, как се прави як банер. И да. Та игра е доста яка. Пич. Много ме кефи. Да, яката игра. Ами как умрях тук, бе, тук какво трябва да се прави? Трябваш под кабел, ти на един кабел ли си? Не, на едно с ток. Да. Ти на по-лево, сега съм на второ. Ясно знах. Какво трябва да стане? Шет. Дейто. Вече мога да скачам това пъти ли? Вече с езика може... бах ти кефа. Шет, лазера не ми харесва. Как му бил е? Шет. Няма реч петна. Хора, очаквайте нов епизод на за Copenimals, Call of Duty Modern Warfare 3. Ще почнем по рейтинг играта. И ревю на Battlefield 4. Ето, че аз вече почнах и аз по рейца на Browser Games. Развиваме с добре в Copenimals, смисъл. Не мисли? Не мисли? Трябва да мисли така. Окей. Аз май минах второто ниво, yes. Ти на кой левел си? На втори. На трети съм аз. И аз. Ти с какво има сега при тебе? В началото има една лилава вода. Да, и едно мостче. Да, има някакви балони тук, където трябва да се качаш на балоните, които се мърдат пак. Shit! Тези балони раздони, къде ни раздон фроми, жик так. Добре, минало. Сега спейса. Фак. Може да ядеш пчелите. Бас кеф. Цъкни спейс и ядеш пчелите, ти това знаеш ли? Айде. Тук има едно ниво с едни бодли, което не мога да го мина изобщо. Пишете в коментарите дали искате изобщо да гледате поредица на Browser Games. Но дали искате, аз ще искам така. Ако не искат, си няма да се ми даде.
Защото те по-добре. Добре, сега тук има... Не може, това не може да се мине. Отказвам се от играта. Играта е шива на грозна джигипонска игра. И това не може просто. А вече ставам про. И аз минавам пушката. О, вече съм по-голям. Това верно му се минава. Какво трябва да спрете? Хора, искам да ви съобщам една новина. Вече клипчето ми няма... Тоест... Юзернейма в YouTube. Юзернейма в YouTube ще ми е друг. Няма да ми е Game Inductions. Ще имам нов юзернейм в Game Inductions акаунта. Ще ми е друг. Името ще ми е друго само. Защото са много дълго и просто не ме кефи. Дългото име. Вече няма да е Game Inductions, ще бъде Dead Boy BG. Или Deep Boy BG. Или Independent Boy BG. Или The Boy BG. Или The Boy BG. О, про! О, про! О, дали не съм про, бе? Минах хлеба. Аз съм про. Името ми ще бъде Wither BG. А какво искаш да бъде? Deep Boy BG. Как? Deep Boy BG. Али верно може. Да. Или си. Моля те, искаме името ти да е си. В смисъл да е по-малко и хората да го разберат, че е яко такова. Ще се казвам Кипър, България. Не, ще се казваш си. Ще се казвам Рейдж. Не, сериозно си е яко. Си. Да, си е яко. Мен не си. О, дали Wither BG да се казваме. Show Games. Ай, фак. Уф, последен опит и ако не се получи. Sky ще бъде с Sky. Какво да бъде Sky? Sky. Sky City. Не, Sky... Games BG. Slime BG. Slime Games BG. Е, това как да го скоча, бе! Не, ще се остане Game Inductions. Си. Хора, кажете как се казва. И кажете дали си е яко. Мен не кефи. Това е тъпо. В смисъл като лайс, само че си. Скочи го това. Чекпоинт май. Фак! Може да кажем, че има чекпоинт, окей. Яко е, че играта е яка. Айде, бе! Качи се, бе! Стигам чудо. Ай, кажете дали ви харесва новото интро. Фак. Ала, добре, хора, последен опит. Добре, последен опит, защото вече му фанах цаката. Не, бе! Тук вече много бавно се развиха работата. И да, и благодаря, че гледахте, абонирайте. Не, всъщност ще е тъпо така играта да приключи.
А имаме таймер отдолу, който показва колко време ни остава. Не. Не е хубаво. Това ниво не ми харесва. Окей. Ей! Добре, вече ние сме последен опит. Не, всъщност няма да е последен, сега ще е последен, че... Ти няма ли да кажеш нещо? Чао. Чао. Чао имате от него. Баси кефо е! Мога да мина нивото са. Айде бе! Аре моята бе! Какво е това бе? Не! Речко идвам! Речвам! Не, бъдикам се верно реч, направи чао.